салона на Видинския драматичен театър Владимир Тръндафилов кипи усилена подготовка за премиерата на пиесата «Бог високо». Султани не ни трябват на нас, Кутузов ефенди. Рекох ти вече. Прогрес ни трябва. Свобода. Република. Вива либерте! Атака! Напред! Тактическо отстъпление! Прогрес ли чух? Къде? При Бонапарте? Наполеон е император от нов чешит. Демократичен, хуманен, мащабен. Но това там на север вие никога няма да можете да го проумеете, защото от много студ и летаргия са ви замръзнали мозъците. Ще го свия! Ура! Пиесата «Бог високо» проследява събитията във Видин и региона около 1800-та година и малко след това. Време, в което независим владетел на Видинско е Осман Пазван Тогу. Проследява и събитията, случващи се в световен мащаб. Борби за власт, надмощие и територии. С трактовката «Игра на тронове» режисьорът Минчо Събев цели да иронизира, да усмее владетелите от онова време, но и да покаже тяхното могъщество и сила, такива каквито са били, такива каквито ги вижда той, каквито е подал авторът професор Кирил Топалов. Това ще бъде една политическа игра. Но освен политическа игра, в нея ще има и любов, и хумор, защото ние усмиваме всички императори по това време. В това отношение пиесата е много актуална, тъй като днеска тия въпроси за демокрацията, за независимостта, за диктатурата, за агресията, във всяко отношение агресия, за религиозната и расова вражда и омраза, всички войни в света в момента са на тази основа. Това е всичко много актуално. Лозунгите на Френската революция, за която в пиесата се говори, свобода, равенство, братство, все още толкова години сред Френската революция са само едно пожелание. Нищо от тях фактически не е лице. Времена на бунтове, размирици, революции, нуждаещи се от просвещение, уповавайки се на вярата в Бога. И тук смело се прокрадва и сюжетната линия за сблъсъка между двете религии в онези размирни времена. Дай ни сполука, Господи! Помисли най-сетне за забравени от всички, даже и от Тебе, български народ. Простри десницата си над него, пророни една сълза над пожарището му, за да ги угасиш и да спасиш домовете му. Простри своята благодат върху раните му и ги изцери. Спаси ни, Господи, и ни възкреси. А нашето послание в пиесата, това е текст на Софроний Врачански, актуален. То е: повярваш ли, че злото не е вечно, ти вече си свободен. Въпросът е да повярваш. Друг цитат от пиесата, за да сме по-кратки, нали? Това е на Софроний: на себе си се надявай. На себе си. Не някой, че ще дойде и ще ти помогне. И това е фактически нашия лозунг на представлението, нашия апел към хората. Разчитайте вие самите да се почувствате свободни, вие самите. Това, което вие направите и дадете и оставите, това ще бъде. Не някой друг ще дойде и изведнъж ние ще станем богати, проспериращи, демократи. Това не върши работа. Сценограф на постановката «Бог високо» е Богдан Гешев. Музиката е поверена на Валя Бояджиева. Милост! Не, милост! От света похвала ли хочеш да приемеш, да обесиш едного попа? Разделяш ли уная жена от Мозуи? Разделям ти! Лъже! Да се закълне! Закълни са! Во име Отца и Сина! Не във вашия! В нашия! Във вашия! Балаги! Балаги! Братъм Слани! Аллах Керим! Разделям ги! Ако не ги разделиш, аз те разделям от главата ти. Султана, милост! Разделям ги!
Добре бе, айде живей! Отново участва почти целия състав на театъра. Знаете, всеки път казвам, ние сме малък, но много сплотен колектив и горе-долу се стремим винаги всички да са ангажирани. Имаме две нови попълнения, които ще направят своя актьорски дебют при нас. Калина Савова влиза в главната женска роля на Мария. Симеон Георгиев влиза в една немалка роля, също доста сложна, на Султан Селим III. Така че това за тях предполагам, че ще бъде някакво своеобразно предизвикателство. Останалата част от трупата са добре известните на Видин и на цялата област актьори. Държа да кажа, че се спрях на това заглавие, защото текстът е писан специално за Видин, специално за времето, по което Осман Пазвантоглу е бил владетел на Видин и Видинско. Разговаряхме много дълго с режисьора, той ви обясни надълго и на широко, няма да повтарям неговите думи. Разговаряхме и с автора, много интересни впечатления ми направи този текст и именно заради това се спрях на него. Не правим историческа драма, както режисьора каза. Стремим се по-скоро чрез театър в театъра да пресъздадем тази история с съвременни средства, с каквито намерим за подходящи в конкретния случай. За младия актьор Симеон Георгиев това е дебют на видинска сцена. Завърших тази година в Любен Гройс в класът на Калин Серменов и малко след като завърших имах разговор с Кирил Кирилов, който ме покани и аз веднага приех. Възможността ми се стори много добра, тъй като запознат съм с екипа, говорени са ми за тези личности в професионалната сфера. Исках да дойда, да работя, да видя нова среда. Първото, което е, доста съм доволен. Мога да кажа, всички от екипа се отнасят с много голямо търпение към нас, нали, като млади актьори, току-що завършили, помагат с каквото могат и се радвам на тази възможност. Какво чакаш? Да ти бутнат някоя кокарда и втрога ли? С шипчето нагоре! Пази си задните части, падишах! Не плачи на чужди гробища, геур, че скоро не съм разплакал казашки майки. Засъбели са ме ръцете. Ами тогава да кажа на моите казаци. Да ти напишат едно писмо, пълно с любезности по тяхному. И да ти отговорят от мое име за казашките майки, че и вашите да споменат. Аз Пазвантоглу ще се разправям аз сам. Не пропускайте да се насладите на премиерата на пиесата Бог високо. Тя ще се състои на 23 октомври, сряда от 19 часа на сцената на Видинския драматичен театър Владимир Тръндафилов.